Ето ни и нас вече тук си седим и предстоят минутите за здраве в преди обед, които са поверени в изящните ръце на доктор Неделя Щонова. Която и днес ще слушаме внимателно, защото темата на разговор засяга всички ни. Да. Здравей, Неделя! Здравейте, колеги, здравейте, скъпи зрители, слушатели. Темата за разговор е подсказана от едно интервю, което направих в Щатите с професор Рон Мартин, който е председател и създател на Международното общество по нутригенетика, който ми представи една нова книга на така наречения интегративен кардиолог номер 1 на Щатите, доктор Стефан Синатра, който излезе с една нова книга, която се нарича "Големият холестеролов мит" и отново повдига дискусията полезен или вреден е холестеролът. Холестеролът е един от най-често изследваните елементи на кръвта. Понякога хората изпадат в паника, когато видят завишените му стойности. Дали обаче той винаги трябва да ни плаши? Има ли директна връзка между високите нива на холестерол в кръвта и риска от инсулт и инфаркт? Как начинът на хранене влияе върху нивата на холестерол, а също и емоциите? На тези и още много други въпроси днес ще се опитаме да отговорим с госта в студиото, професор Лъчезар Гроздински, един от най-добрите български съдови специалисти в областта и председател на Българското дружество по ангиология и флебология. Здравейте! Здравейте! Радвам се да сте тук. Сега, интегративен кардиолог номер 1 на Щатите каза: истинската причина за сърдечно-съдовите заболявания не е холестеролът. Професор Гроздински, в България какво ще каже? Абсолютно същото. Абсолютно също. Да. Какви доказателства? Мен ми се струва, че в Америка доста закъсняха с тази констатация. А вие кога сте стигнали до тази? Поне преди 5 години. Добре, какви са доказателствата? В една теория доказателствата винаги са много сложни и винаги има доказателства и за и против. Трябва да се знае обаче от хората, че холестерола не е вредно нещо. Това е нещо, което нашия организъм си го синтезира ежедневно. И ако ние не си доставяме достатъчно холестерол в храната, то ние си го синтезираме. Той е изключително полезен както за клетките, така и за половите хормони, така и за различни процеси в мозъка, да кажем, връзката там между синапсите. И в този смисъл е крайно необходимо човек да има холестерол и то на определено ниво. Тоест, ниският холестерол е изключително опасен за човек. Ниският холестерол е опасен, да. Някой да го е казал в България това. Високият холестерол също, екстремно високия холестерол също може да бъде опасен. Да, като казахте за ниския холестерол, това проучване, което цитира тази книга "Големият холестеролов мит", което е публикувано в British Medical Journal, заглавията в пресата Daily Mail казва спорни данни. Няма линк между лошия холестерол и сърдечните заболявания. The Times каза лошия холестерол, леко увеличен, дори ви помага да живеете по-дълго. Защото това е проучване, направено от университета Флорида, Япония, Швеция, Великобритания, Щатите, Ирландия, Италия. Обобщава 30 проучвания, където изследват причините, връзката между причини и смъртност. Има няколко факта, които... И се установява, че в 15 от проучванията холестеролът, макар и висок, не е водеща причина за смъртност. Известен е фактът, че по време на острия инфаркт на миокарда, за голяма изненада, при повече от 50% от случаите се установява нормален или нисък холестерол, а не висок. И не само това. Ниският холестерол се установява при хората в 30-дневно проучване след инфаркт, се установява, че тия, които имат нисък холестерол, имат по-висока смъртност след инфаркта. Да, пак същото проучване показва, само 50% от жертвите на сърдечни атаки имат увеличен холестерол. И от друга страна, 50% от хората, които имат увеличен холестерол, не развиват клиничната картина на съдов инцидент. Това го срещам ежедневно. В практиката го всеки ден изследвам пациенти с атеросклероза и то между 5 и 10 души и мога да преценя кога холестерол има някакво значение или няма значение. Добре, но ние сега в този разговор се опитваме да даваме балансирани аргументи в двете посоки. Нали? Има така нареченото Международно сдружение на холестероловите скептици, които казват, че заклеймяването на връзката
холестерол, съдов инцидент, риск от инсулт, инфаркт, всъщност е нещо, което обслужва фармацевтичната индустрия, за да може тя да продава малко повече статини. Това са един клас медикаменти, които водят до намаляване на холестероловите нива. Вашия коментар? Безспорно фармацевтичната индустрия има отношение към науката, медицинската наука, по простата причина, че държавите абдикираха от субсидирането на научни проучвания. И тази функция се пое от фирмите. За съжаление, не всяко проучване е екзактно. Когато фирмата плаща за това проучване, за един медикамент, който тя е заложила милиони, не може да очакваме, че ще излезе с силно негативни резултати от проучването. Но това не е все пак аргумент, това, че участват. Аргументът е дали действително има някакво значение. Няма обяснение защо нации като французите или швейцарците, които се славят с високия си холестерол, имат най-ниска честота на атеросклероза в Европа. Да, френски парадокс. Не само френски, и швейцарски парадокс. Но добре, той не се обяснява с виното. Добре, като казваме да обясним, ако холестерола, една атеросклеротична плака тръгне да се формира в нейното ядро, да кажем, че има холестерол, започва да се натрупват калциеви соли. Ако холестерола не е основната причина за образуването на атеросклеротичната плака, тогава кои са причините? Ако знаех, нямаше да живея в България, първото, което и щях да имам Нобелова награда. Но все пак мога да кажа поне 3 теории, които са алтернативни на тази теория и които много по-успешно могат да обяснят някои феномени, които, да кажем, защо аборигените в Австралия, които гладуват и имат нисък холестерол, страдат от тежка атеросклероза, защо на консулгеристите в Дахау при патологоанатомично проучване са установени, а те са гладували, те са умирали от глад, е установено изключително високо ниво и тежка атеросклероза. Това няма обяснение. Подкрепа на думите ви, едно друго проучване, което също е направено от Харвард, хора, които работят в изключително стресови, в спешното отделение, в телевизия, космонавтите, нивото на стрес се свързва с жестока атеросклероза. Мога още поне 3 теории от раз да се каже. Да кажем, има така наречена тромбогенна теория, която акцента пада върху съсирващи и противосъсирващи системи. Тоест, ако съдовата стена, ендотела се наруши по някакъв начин от някакъв вреден агент, висококръвно или някакъв токсичен агент в кръвта, тази, да кажем, цъпнитнина или деформация или пробойна в съдовата стена се запушва в ендотела. Тя се запушва с тромбоцити и се образува с сирек, който има целта да я заздрави. Втората теория каква е? Втората теория е, например, теорията за стволовите клетки. Стволовите клетки в генезата на атеросклерозата? Разбира се, защо не? Значи, стволовите клетки в организма, всеки от нас има стволови клетки и нашия организъм постоянно се обменя. И той се замества с стволови клетки, които всеки от нас ги има. Това са клетки, които могат да се превърнат във всяка една от диференцираните клетки на организма. И третата теория? И момент само, когато имаме увреждане на съдовата стена, може стволовите клетки да се намесят и да възстановят съдовата стена, т.е. с един процес на регенерация. Обаче, ако вие си изчерпите по някакъв начин запаса от стволови клетки, то това настъпва и старостта по този начин, нали? Или, т.е. ако имате дефект в тази система, която е регенеративна, или пък много тежки поражения имате на съдовата стена, тогава процеса, разбира се, ще прерасне в един патологичен процес, като атеросклероза. Например, това е втора теория. Третата теория няма обяснение защо в Източна Европа след падането на Берлинската стена има, разбира се, бум на сърдечно-съдови заболявания. Това не се дължи на това, че нивото на холестерола се е качило или че нивото на медицина се е сринало. Не. Това се дължи на целия психосоциалната дисфункция, която се е развила в личностите на хората. Психосоциалната дисфункция активизира
системата, неврохормоналната система, която е стресовата система, с отделяне на стресови хормони и образуване на повишено кръвно, захарен диабет, повишен холестерол, всичките екстремни фактори. Значи, ако трябва да направим обобщение, начина, по който един човек реагира на стрес, така наречените стратегии за справяне и личностнов тип, са от съществено значение да се развие атеросклероза или не. Защото, ако трябва да цитирам буквално едно ваше изказване, пациент, който е нещастен, депресиран и не се адаптира адекватно към стрес в околната среда, било то любовен, семейен, финансов, работен, дори да пие цяла шепа лекарства, пак ще разгърне осложненията на атеросклерозата. Това така ли е? Изводът е много прост. Няма значение какво ядете. Така ли? Дали ядете пържола или не. Важното е как живеете. Да. Как живеете? Ако вие сте щастлив, ако вие сте социално реализиран, ако вие се чувствате свободен, ако не сте агресивен, И автоагресивен ако се адаптирате добре към околните, нали, вие имате реални шансове да живеете по-дълго и да не развивате атеросклероза или да развивате по-лека форма. Защото пък и други моменти, чувството за щастие и хармония са един вид протективен фактор. Нали? Те са един вид защита, защото в другия случай бутаме имунитета, възпалителни процеси, атеросклероза тръгва. В другия случай имаме защитен. Но сега, може би последен важен въпрос. При положение, че 80-90% от атеросклероза, за която ние говорим, е асимптомна. Тоест няма някакви белези. Целият въпрос е каква да е правилната стратегия за ранна диагностика на една атеросклероза, която е асимптомна. Безспорно, едната страна е да се установят поне рисковите фактори, които са неизвестни. И в крайна сметка екстремния холестерол също влиза под някаква форма, без да се дава някакво предимство негово. Но много е важно да се фиксира фактора на стреса, нали? Дали има стрес и да се съветва пациента по какъв начин да го заобикаля стреса или да се адаптира. А другото, което е да се извършва масов скрининг с ултразвук на асимптомните форми. Това, което го прави от години, нали? С един ултразвуков апарат могат да се изследват без сърцето всички останали артерии и да се хване атеросклерозата в съвсем ранен стадий, така че да може да бъде контролиран процеса и под някаква форма да бъде лекуван. Но всъщност една от вашите теории е, че бъдещето в лечението на атеросклерозата не е толкова хирургия или някоя ендоваскуларна техника, това е всъщност профилактиката, която е свързана с промени в стила и начина на живот. Но всички ние сякаш търсим quick fix, някакво бързо решение. Таблетка, хапче, хирургична интервенция. А всъщност целият въпрос е в стила на живот. По принцип, пациентите не бива да се... Ролята на пациента каква е? Да, участието на пациента. Ролята на пациента е много сериозна. Той не бива да разчита това, че лекарът сега ще му даде 3 хапчета, нали, да си смъкне кръвното, холестерола и съсирването и той ще бъде излекуван. И това го освобождава от участие в процеса. Неговия живот и негова отговорност е той да живее по качествен начин и да се адаптира към света, в който живее. Тогава той има повече шансове да се пребори или да не развие такова заболяване. И в резюме, стресът и емоционалната и духовна дисфункция на личността е независим самостоятелен рисков фактор за поява... Така, ние с вас правим такова проучване и първите данни абсолютно потвърждава, че е независим рисков фактор. Не само независим, той е напълно равностоен на всички останали рискови фактори. Високо кръвно налягане, наднормено тегло, фамилна обремененост. Дори до известна степен ги превъзхожда. И по-голямо, да. 1,65 излизаше фактора. Добре, благодаря ви, ще ви поканим пак, пожелавам ви успех. Сега продължаваме с още практични съвети, за да намалим усвояването на холестерола. Останете. Можем да разчитаме на следните храни: овесени ядки, бобови култури, сини сливи, броколи, горски плодове. Всичките те са с високо съдържание на разтворими фибри. Те, когато са в доза поне 30 грама дневно, са нещо като чистаче на червата. И още: ябълки, варива, бадеми, ленено семе, чесън, зелен чай, артишок. Храни, които са богати на омега-3 масни киселини, риба, сардини, херинга, сьомга, орехи. Морковите, цвеклото, червената боровинка, сливите, кайсиите също съдържат високи нива на пектин, които свързват и изхвърлят лошия холестерол от организма. И също много спорт и оптимизъм. Благодарим ти много, Неделя. Аз не знам как ми е холестерола, но аз дигнах кръвното да убеждавам тук Десислава Стоянова и Стаси Кара да пресъздадем емблематична сцена от филма "Първичен инстинкт" и те ми се дърпат. Теб да те видим. Браво, Саши. По-бързичко. Виж сега, значи Ким Бейси ще прави така. Шарон Стоун. Шарон Стоун. Веднъж прави така.
За да се видят нещата прави ша. Виждат се нещата, ша следващи. Нейната поличка е доста по-къса. Аз с панталони, защото съм мъж. Верно ли? Ще направим ли нещо по въпроса, момичета? Кажете. Ще направим това, че ще видим какво режисьорът Пол Верховен е казал на Стаси Кара в ексклузивното интервю, което тя е взела от него след малко в предобед. Нали така, Стаси? Точно така. Ще се запознаем отблизо с прекрасния Пол Верховен. Аз наистина съм много голям фен. На 78 години пожелавам на всеки да изглежда така и да има толкова филми зад гърба си. Това след малко. Вижте какво още предстои.